В чата ни се намеси колежка, която предлагаше да участва и съдейства за зала в Съюза на българските журналисти. Веднага създадох Facebook група, която спонтанно нарекох Струни на душата и поканих няколко подходящи за участие в нея мои партньори. Така стартира проекта. Нямах нищо конкретно в ума. Знаех си обаче, че от подсъзнанието, под формата на свободна асоциация, то ще се роди. Почнах да си мисля кое произведение ми е любимо. И сред хаоса, чак на другия ден изплува. Ами да, Пътеката на Пеньо Пенев е моето нещо. Започнах да си спомням. Бях в казармата войник. Спяхме в съдрана палатка през декември на армейския полигон до Сливница. Наоколо лунен пейзаж. Само камъни и глок 60 квадратни километра. Рота от около 50-тина войника. Захвърлени в пустоща. От месеци и забравени от щаба и Бога. Робски чанч, глад и студ. Беше декември. Валеше мокър сняг. Свлякох се с одеялото на малкото свободно място за през нощта в палатката. До мен някой изсъска тихо. Няма истина, няма лъжа. Тежи само небес вечерено. Нито се радвам, нито тъжа. Тишина, самота и студено. Кво е това, бе? Попитах. Абе, това е от Пеньо Пенев, бе. Поет. Приятел на баща ми от казармата. Обърнах се към непознатото за мен момче, съвойник. И я го кажи пак. Той ми измърмори пак стихотворението, после друго и друго. Ай, млъквайте, бе! Развикаха се другите в палатката. Стихотворенията напълно резонираха с апатията в душата ми тогава. Бях на 19. А защо беше станало така? През пубертета започнах да бия барабани в нашата училищна рок-група Бледо подобие на Битълс и Стонс. Участвах и в една-две махленски банди за побоища с други такива. Когато бях в 9-ти клас на Сливенската гимназия, се влюбихме взаимно с едно момиче. Първоначално се стреснахме от новото чувство нахлуло в полудетските ни души и страняхме един от друг. Но после всичко избухна. Оказахме се света на любовта. Бурна, страстна, първа любов. Може би един от най-романтичните ми етапи в живота. Учехме се на любов всъщност. Откривахме я. Живеехме обаче в тоталитарното еснавско общество на дълбоката провинция тогава. Едва ли можете да се представите сега за какво става дума. Угоднически страх, конформизъм, завист
и злоба. Обявиха ме за хулиганин и ни изключиха от училище. Едва завършихме вечерно. И както всички здрави момчета тогава, и аз трябваше да отида за 2 години в казармата войник. Казармата преди учеше на дисциплина, ред, простотия и тъпотия. Тя се кълнеше, че ще ме чака и пише писма през ден. Нямаше интернет тогава и мобилни телефони. Купила беше цял кашон сини пликове за писма. И наистина сините пликове пристигаха през ден, до 9-ия месец. Тогава получих писмо с изреченията: аз се омъжих, не ме търси повече. Не можех да повярвам първоначално. Шок и после в депресия. Тогава бях в спортен полк. Подготвяхме МГК. Знаете ли какво значи това? Масова гимнастическа композиция, с която да представим армията на 4-та републиканска спартакиада на стадион Васил Левски. Представяхме бойни хватки и армейски упражнения. Тренирахме всеки ден по няколко пъти цялата композиция 9 месеца. В упражненията всичко е под конец, в такт с музиката, и 1000 души едновременно действат и правят едни и същи синхронизирани движения. По средата на композицията една от фигурите беше пирамида от 3. 2 хванати за рамената с ръце и 3 прави в средата стойка свещ нагоре с краката. Задържах стойката до 5-та секунда, както всички. Но след писмото започнах да падам на 3-та, 4-та. Командващия гледа отгоре от трибуната и вижда това. Ей, ти там, отивай на успоредката. Резерва чакаш. И там не ставаш. Всичко започна да се срива. Наборите започнаха да ме псуват. Кво ти става, бе, човек? Ай, стига си излагал. Сега си давам сметка, че вероятно съм почнал да соматизирам. Както знаете, това е превръщане на потиснат психичен проблем в телесен. Абе, не върви и не върви. Мъка. Тъгата ме потискаше с месеци. В такова състояние се намирах и в палатката на полигона тогава. И тогава чух Пътека на Пеньо Пенев. И ето какво се получи сега.
тъжен залез кърви над гората, като прясно отворена рана. Стъжен Ромон звъни на житата, светозарната сребърна пяна. Умореният ден догорява. Плаче вятърът с Богом навеки. Свечерява сега, свечерява над смълчаните беди пътеки. Всеки своя пътека си има, всяка бърза и търси човека. И аз имах пътека любима, и аз някога имах пътека. Още крачка и ето го края. Извървяна е тя, извървяна. Какво с мен ще стане, не знае, но едва ли пак пътник ще стана. Много мили неща аз разлюбих, дори погледа кротък на мама. Имах всичко и всичко загубих. Няма щастие, щастие няма. Сам да бъдеш така по-добре. Нищо в нашите дни не е вечно. И най-милото ще отмилее. И най-близкото става далечно. Всяка клетва е само измама. Всяка нежност кри удари груби. Нека никога нищичко няма, за да няма какво да се губи. Всеки огън гори догорява, никой извор вовек не извира. Той, което цъфти, прецъфтява, той, което се ражда, умира. Всеки друм става тесен за двама. Всяка радост е бреме на смъка. Нека никога срещи да няма, за да няма след тях и разлъка. Догорелият ден над гората, нека само кърви като рана. Нека тъжно звъни над житата светозарната сребърна пяна.
Тогава се чувствах така. Не сега, тогава се чувствах така. Мислех, че никога повече няма да преживея любов. Пътеката бе извървяна. Чувствах се стар, тъжен, а бях на 19. Но живота си знае работата. След около 3 години тя ми се обади по телефона. Срещнахме се и всичко пламна отново. Втора любов с един и същи човек. Разведе се, оженихме се. Тя е майка на трите ми деца. Димитър, Галабин и Румина. Преди 11 години получи инсулт на работното си място като психолог в Националната гимназия за древни езици и култури и почина. Беше наистина добър човек. Истинска майка. Тя не даваше да се говори за онзи период. Беше изгорила пред мен онова писмо, за да забравим. Аз обаче, докато течеше процеса по създаването на този клип, преживявах отново и отново всичко разтърсващо. Постепенно почувствах, че се очиствам. Лекувах се. Психотерапия беше правенето на клипа за мен. Бях потиснал в подсъзнанието си травматичния спомен близо половин век. Когато проникнах отново и докоснах най-дълбоките струни на душата си, усетих вкуса и звука на болката. Чрез поезията и музиката я преживявах пак. Изкрещявах я, изплаквах я и се изчиствах. Тогава, когато проектирах на екрана аудиовизуалната метафора на живота си, тогава усетих процеса на лечение. Болката се превръщаше в произведение. Раната се трансформираше. Душевната травма сублимираше. Извисявах се над страданието. Реконструирах истината. Освободих се от лъжите. Свободен станах. Отмъстен. Обещетен, възмезден, успях да видя проблема си отстрани и отгоре. Болката ми се трансформираше в опит, в мъдрост. В душата ми нахлу балсама на радостта от творчеството. Творчеството, което лекува душата. Креативният процес е катарзис, арт, психотерапия. Този процес тече и в момента за мен. Благодаря ви за това. Ето такова, подобно нещо ви предлагам от март 2020 година. Участие в подобен процес. Участие в нов проект «Креативна кинопсихология». За всеки, който ще участва в проекта, предлагам да създадем по негова идея или литературен, или поетично-музикален видеоклип или подобно нещо. Какво ще кажете за тази идея?